Здравейте, аз съм Илян и сега ще ви покажа моето училище. Качваме се по стълбите. Нашата гимназия по икономика и мениджмънт е иновативно училище. Продължаваме, влизаме през вратата. Тук се намира сензорът, пред който може да си премерим температурата при нужда. Става с показването на глънта. На това място сме оставили знамето на България и Европейския съюз, както и на заден фон се вижда химна на България. Това е стълбището за горните два етажа. Преминаваме през коридора, Еврокоридора. Така стигаме до нашия физкултурен салон. Влизаме и забелязваме, че това е асансьора, който може да бъде използван при нужда за хора с увреждания. И ето това представлява нашата физкултурна зала. Има баскетболни кошове, волейболна мрежа и доста е висок. Наскоро е пуснат в полза. Ето ги и пейките, които са направени от предишни випуски. С това моята обиколка приключи.